Има само два варианта в този живот. Господине, съжалявам за къснението, няма се повтори. Наистина успах се, тръгнах докато се облека, тичах до училище. То ми закъсня автобуса, наистина извинете, няма се повтори. Няма проблеми, моето момче, на всеки се случва. И вариант 2. Ти си баляк мръсен! Ако ми пишеш отсъствие, ще ти еба майката!